Това е ден едно, от това да се опитам 20 минути всеки ден да тренирам, да видим какво ще се случи с това тяло. Ще пробвам негативни набирани. Днес е 12 август 2026 година и тежа между около 113-114 кг. На 26 години съм, утре ще правя 27. Реших, че трябва да започна от днес, а не да чакам утре, тъй като you must break the pattern today or the loop repeated tomorrow. Да, много ма кефи отдавна. Сега ще го почвам. Най-сетне се реших. Дали ще кача въобще нещо от тези клипчета, не знам, но почна да качвам. Ще видите. Вече ще се родите. Ще продължим останалите минути с лицеви само. Един планк за 30 секунди. Не. Никонче. Това беше за днес. Ще се видим утре.